превод на Burnout Assessment Tool. Ядрени симптоми, изтощение, мисловна дистанция, когнитивни нарушения, емоционални нарушения, второстепенни симптоми, психологични оплаквания и психосоматични оплаквания. Първо, изтощение. На работа аз се чувствам психически изтощен. Второ, всичко, което правя на работа, ми изисква много усилия. Трето, дори в деня след работния ми ден ми е трудно да си възстановя енергията. Четвърто, на работа се чувствам физически изтощен. Пето, когато стана сутрин, след събуждане, чувствам липса на енергия да започна новия работен ден. Шесто, аз искам да съм активен на работа, но не успявам да се справя. Седмо, когато положа усилие на работа, много бързо се изморявам. Осмо, в края на работния ден, аз се чувствам психически изтощен. Второ, мисловна дистанция. Девето, много трудно успявам да намеря ентусиазъм за работата си. Десето, на работното място не мисля много за това какво правя и функционирам на автопилот. 11 въпрос. Изпитвам силно отвращение от моята работа. 12. Изпитвам безразличие към моята работа. Циничен съм спрямо това, което моята работа означава за другите. Трето, когнитивни нарушения. На работното място имам проблем да остана фокусиран. На работното място се затруднявам да мисля бистро. 16 въпрос. Аз често съм разсеян и забравям неща. 17. Имам проблем на концентрация на работното място. 18. Правя грешки на работното място, защото мисля и за други неща. Емоционални нарушения. 19 въпрос. Чувствам, че не мога да контролирам емоциите си на работното място. 20 въпрос. На работното си място често не реагирам като себе си в емоционално отношение. 21 въпрос. Ставам раздразнителен, когато нещата не станат по моя начин. 22 въпрос. Аз се чувствам разстроен или тъжен без причина. 23 въпрос. На работното място може да реагирам преувеличено. Второстепенните симптоми са групирани в психологични оплаквания и психосоматични оплаквания. Психологични оплаквания. Имам проблемно заспиване, ставам тревожен, чувствам се напрегнат и стресиран, чувствам се тревожен и или страдам от паника атаки. Пето, шумът и струпването на много хора ме кара да се чувствам дискомфортно. Психосоматични оплаквания. Страдам от сърцебиене или болки в гърдите, страдам от стомашни или чревни оплаквания. Осмо, често имам главоболие. Девето, страдам от мускулни болки, например във врата, рамото или гърба. Десето, често се разболявам.